Добър вечер на всички. Добре дошли. Днеска темата, която съм подбрала да си говорим, е лятната подготовка за есента и най-вече за нас, майките, бабите, които ще пускаме деца и внуци, кой на ясла, кой на детска градина, кой на училище. Това е един много така вълнуващ момент за повечето родители, особено ако това е първото откъсване на нашето детенце от нас самите в периода след майчинство. Това е изключително вълнуващ момент и за самото дете. И всяка една промяна, всеки нов етап от живота на нас и нашето дете, бих казала в множествено число, защото всяка една промяна се отразява общо взето на цялото семейство, е вълнуващ сам по себе си, носи своите предимства, носи своите уязвимости. Когато ние сме информирани и подготвени, съвсем спокойно бихме могли да реагираме адекватно и да се наслаждаваме на новия етап от живота ни и на промяната, вместо да се вкопчваме в проблемите, които, нали, проблеми в кавички, биха могли да настъпят от промени, от новото, как да кажа, от новия етап. Истината е, че такъв тип промени всъщност може да се наблюдават и при възрастните хора. Това са неща, които се случват без значение дали си малък или голям, при промени като записване в университет. Аз лично го изпитах на собствен гръб тази година. Промени като промяна в работното място, излизане от работна среда в майчинство, след това връщане от майчинство в работна среда. Общо взето този тип промени, чисто физически, чисто психически, чисто емоционално, що годе ние реагираме по сходен начин. А, за мен е важно да обърнем внимание на това, че няколко вида промени настъпват в тялото. Едната е чисто физическа, другата е чисто емоционална, а третата е от социален характер. От социален характер защо? Нека да говорим по-скоро за най-малките дечица, може би за дечицата, които ам, са в ясла и в детска градина. От социален характер, защото децата ни попадат в една среда, в която първо има изключително много хора. Една среда, в която обстановката е коренно различна. Една среда, в която има различни правила и закони. Една среда, в която те трябва да свикнат, че има друг авторитет с други задания, които трябва да спазват, с други навици, които трябва да изпълняват. Една среда, в която детето не е център на събитията, така както е когато то си е в къщи, защото нали, то е едно на мама и на тати. В един момент то се появява в една голяма просторна стая, понякога и не толкова просторна, в която има 30 себеподобни. Това да свикваш, да общуваш помежду с тях, да се съобразяваш, да изслушваш. Всичко това е една много рязка промяна, с която детето не се е сблъсквало, когато е било с родителите си, било то да има братче едно-две, просто по съвсем различен начин протича ежедневието на детето, когато е у дома, когато е в детската градина. От чисто емоционален аспект, един път тази социална промяна оказва влияние, човек трябва да е гъвкав, или в случая детето трябва да е гъвкаво, трябва да е адаптивно, трябва да е наблюдателно, да копира, да усвоява, да прилага. От друга страна го има и чисто емоционалния аспект на това, че детето просто се страхува, не знае какво ще се случи на новото място. Страх го е да не му се карат. Страх го е дали ще го вземат. Понякога някои от децата ги е страх не за самите тях, а какво се случва с родителите им. Защо те са навънка? Какво се случва? Къде отиват? Какво правят? Проявява се страха от изоставяне. Появяват се такъв тип избягаме думата от... само секунда. Това да можеш да се напаснеш спрямо ситуацията.
пак да си адаптивен, но спрямо конкретните деца. Знаете, че има и деца, които са под-тартурчета във въпросната градина, деца, които поемат други роли, да заемеш ролята си или да трябва да се възкачиш на ролята си, да трябва да се отстоиш, да трябва да споделиш какво ти има. Тук е момента, в който децата започват да се, или се затварят и не могат да изразят чувствата си, или напротив учат се да могат да комуникират по-лесно, да изразяват какво искат или защо недоволстват и така нататък. И въобще това е един много специфичен момент, който от една страна ни разклаща емоционално, от една страна обаче и физически. Защото стреса, който изпитваме, отговаря на нашето физическо състояние. И всъщност децата ни започват да боледуват по две основни причини. Едната в действителност е тази, която повечето майки започват да наблюдават, да се оплакват за това дали има в яслата или в градината деца, които ги пускат болни, дали са напълно възстановени, кога са се обадили от детската градина, че детето има температура, колко време и къде е седяло, дали проветряват, дали спят децата на отворена или затворена врата, дали става течение. Това в действително са фактори, които могат да разболеят детето. Но по-основната и дълбока причина е по-скоро факта, че от стреса, който се получава при детето, има рязък спад в имунната система. Държа да отбележа, че нещото, на което трябва да се обърне внимание, освен фокуса ни в детенцето, което тръгва на ясла, детска градина или училище, е всъщност и емоционалното състояние на въпросния родител. Защото, може би се повтаря мен на брой пъти и в предишни срещи сте го чували, но емоционалната свързаност между едно дете и неговия родител до 12 годишна възраст е изключително силна. И може би сте наблюдавали, че когато в парка, примерно, виждате една майка с едно детенце, когато майката е тревожна, когато майката е смутена по някакъв начин, плаче или е свръхпретоварена на работа, или е в процес на раздяла, или каквото и да било, това нещо рефлектира на детето. Много често, когато майката е в пика на негативната си емоция, детенцето се разболява, вдига температура или започва да се случва нещо, някакво неразположение с него. Това се отдава именно на причината за тази свързаност, тази емоционалност, защото все пак това дете е бозало от нас, то е чувало пулса ни, то е изключително силно е свързано с темперамента на майката, с емоцията на майката, с, ако щете, физиката на майката. И този процес можем да го разглеждаме като едно цяло. Майката и детето като едно цяло. Както преди да започна Zoom срещата ви разказах как съм се сринала психически след кандидатстването на сина ми, който вече е много голям, той вече е в 8 клас, но въпреки всичко, тази емоция, която се преживява майката, е изключително стресова. Когато майката не е в кондиция и физически и емоционално, се предполага и че детето не може да функционира на макс и да е спокойно и да живее в една спокойна среда. Тъй, че това е един процес, който обаче, пак отварям една скоба, може да се преповтаря при всяка една промяна и по-нататък в живота на едно дете или на един възрастен. Обикновено, каквато е ситуацията, когато детето е било малко при раздялата и при адаптацията, раздялата с родителите и при адаптацията в ясла, в детска градина и примерно в първи клас, много е възможно детето да реагира по абсолютно същия начин и когато вече стане възрастен. Като, например, мога да давам личен пример и със себе си, дори да не говоря за дадени ситуации или дадени консултации, които имам. Например, аз съм била изключително болнаво дете, била съм с много тежка операция, почти не съм ходила на детска градина и директно съм тръгнала в първи клас. Този ми период, който аз съм изпуснала в яслена и детско-градинска възраст, ми е оказал до такава степен внимание, че шока, който съм изживяла в първи клас, беше причината аз да бъда изключително негъвкава и неадаптивна и да изпитвам зверски притеснения от това, че аз трябва да сме на училище в седми клас и съответно да ида в една напълно нова среда, нещо, което моите връстници не изпитваха, защото те вече го бяха правили N на брой пъти и същото това нещо се повтори миналата година, когато на 33 записах в университета и макар вече голям и осъзнат човек, моята физика
реагира абсолютно в ступор по абсолютно същия начин, по който аз съм се чувствала в първи и в 8 клас. Защото това са едни такива микротравми, които се получават, когато човек не е бил, да кажем, емоционално интелигентен или не е бил правилно подкрепен в съвсем ранна детска възраст. Дори ние да сме осъзнати, дори да сме голями, дори да си даваме сметка за това, понякога първичната реакция изпреварва всичкото ни знание и опитност. И ние просто реагираме по абсолютно същия начин. Затова е много важно да се подкрепяме на много нива. Първото, което е да имаме приемане, да имаме разбиране, че това е един процес, който ние преминаваме, който е характерен за абсолютно всички и който той неимоверно ще премине. И за това не е нужно да се вкопчваме в въпросния проблем и да предраматизираме. Второто нещо, което е изключително важно, и ние да подготвим физиката. Като говорим за физика, отново ще стрелям в два аспекта. Ще говоря за майката, основно майката споменавам, не че бащата е за подценяване, поради простата причина, че взаимовръзката, за която говори до 12 годишната на едно дете, е в 90% от случаите с основно отглеждащия родител. Ако поради дадени причини основно отглеждащия родител е бащата, то съответно тогава трябва да се работи с него и на емоционално, и на физическо ниво. Чисто от стреса, който се получава при откъсването на детето от родителя, обикновено нивата на адреналин и на кортизол започват да играят и съответно се получават едни такива моменти, в които възрастните реагираме много първично и детински. Реагираме като деца. Сигурно сте виждали майки, които, оставяйки в първите моменти, първите дни, първите седмици децата си в детска градина, майките плачат, тръшкат се, сидят в храстите, залягат зад оградата, карат се с другите майки, карат се с... в яслата не са учители, а са медицинските сестри и лелите, които отглеждат. И всъщност ние ставаме на много първично, нашата нервна система пада на много първично ниво. И тук, за мен лично, моята препоръка в този етап от живота на майката, пак казвам, ако основно отглеждаш родител е бащата, той да бъде подкрепен с любимите ни афа-водорасли, с омеги и с малко повече плодова енергия. Плодовата енергия е изключително ценна за запасите на органичен витамин С, като цяло на витамин С в надбъбречната жлеза. Оттам пък от друга страна зависят нивата на адреналин и на кортизол. И от тази гледна точка цето е много важно като антиоксиданти, като съхранение на въпросните депа за правилната функция на надбъбричната, за да може ние да не реагираме толкова първично и стресово. Да не говорим, че този стрес всъщност е много пагубен за нашата психика като цяло. От друга страна, в един такъв момент на нас ни трябва наистина да сме спокойни. За да сме спокойни, за да сме обективни, за да може ние да даваме тази стабилност на децата си, защото вие знаете, когато едно дете падне, първото нещо, което прави всъщност е да погледне родителя. Как ще реагира той? Ако родителя каже, детето почва да плаче. Ако родителя каже, хайде, хайде, ставай, нищо ти няма. Не, че това е правилното. Много от случаите детето се зачудва всъщност дали това е толкова голям проблем, колкото е в неговата глава, дали толкова много го боли, всъщност дали се заслужава да плаче или да става да тръгва и да бяга. Мисля, че тук повечето сме хора, които потребяваме аквасорс, но ако не сме да кажа, афа-водораслите са буквално еликсир за нашата нервна система. Те ни подсигуряват всичко, което ни е необходимо за нашия мозък, за да действа неговата когнитивна система. Когнитивната система всъщност включва абсолютно всички усещания, възприятие, задържане на внимание, концентрация, памет, качеството на нашата централна нервна система. Въобще, абсолютно всичко, за да функционираме ние, плюс това, че самата афа има много силно детоксикиращо действие, когато всъщност ние изчистим самата тъкан и успоредно с това и я нахраним с качествени нутриенти, нашата мисъл буквално се избистри и ние ставаме много по-спокойни, много по-адекватни и много по-наспани. Не случайно, когато човек потребява регулярно водорасли, той е по-наспан, по-концентриран, по-спокоен, с по-ясна мисъл. Много често,
Когато говорим за периода на яслената възраст, говорим за родители, които са крайно изтощени от периода на майчинството и за родители, които също така са и ненаспани, което допринася за цялостната обстановка и за това как ще реагира нервната система на този човек дори при най-малката провокация. Знаете, че нашите водорасли са супер храна номер едно в света. Изключително алкални с 11-11,5 pH. Успоредно с това са изключително богати на всякакъв тип нутриенти. Това е единствената супер храна, която сама по себе си съдържа толкова ценни вещества само в един компонент. И когато потребяваме алфа-водорасли, ние действаме на цялото тяло. Просто цялостно човек се чувства по-добре. По-бързо се възстановява, по-бързо се наспива, има заряд, има енергия, има ресурса да бъде по-качествен в това, което прави. Без значение дали е да отглежда децата си, без значение дали е да работи или каквото и да било. От друга страна пък омегите, знаете, че те също са еликсир за мозък. За да функционира мозъчната тъкан, бидейки тя масна, са и необходими есенциални масни киселини. Тези есенциални масни киселини също се губят от стрес. Да не говорим, че ние по дефолт в повечето от случаите ги имаме в дефицит, защото това, с което се храним, е много оскъдно на масни киселини. Хората асоциират, че масните киселини идват по-скоро от мазнините, от всичко, с което готвим, но тук говорим за термично обработени, говорим за друг тип мазнини, които в най-добрия случай ни осигуряват омегите от групата на шестицата. А ние, за да имаме правилна функция на нервната система, е необходимо да имаме и други видове омеги. 3, 7, 9 и те да бъдат в правилно съотношение. И другото нещо, което е много важно, е достатъчното количество витамин D. Защото при недостатъчно количество витамин D ние имаме неустойчива нервна система. Тъй, че това са едни важни акценти, които лично за мен и родителят трябва да започне да приема, за да може да бъде пълноценен. И той е добре да ги приема много дори преди да започнем с преподготовката за този момент, за отделянето на децата от ясли и детски градини. И много често ние като родители насочваме ресурса си към нашите деца. Искаме детето да е здраво, искаме, нали, бюджетът ни се простира до това да захраним детето с качествени суперхрани. Да, обаче, детето е един чист организъм. Не, че не му е необходимо, но ние сме двигателя в едно семейство. И на нас ни е необходимо, за да можем да сме качествени в отглеждането си, ние да имаме ресурс. За да можем да работим, за да можем да функционираме, за да можем да сме спокойни, за да можем да възпитаваме, за да можем да сме адекватни като родители. Да, това е нещото, което аз бих обърнала внимание. Разбира се, има и много други неща, които могат да се включат, но тук ще говорим за една минимум база, която за мен лично, от моят опит и гледна точка, са критичния минимум, така да го кажем. От друга страна, детенце има нужда от няколко неща. И сега ще видите колко са сходни те с това, което използва майката. Обикновено в повечето случаи първия учебен ден на едно дете, дали плавно от 15 септември, дали от малко по-рано, дали от малко по-късно, някои детски градини имат навика да правят поетапно пускане. Едните започват на първи, другите започват на пети, третите започват на 15 и така нататък. Общо взето става въпрос за есента. Есента е най-неудачният вариант да човек да изживее стрес, защото те първа знаете, че започват всякакви респираторни вируси, настинки, времето е променливо, има различни температурни амплитуди, сутрин водите децата с якита. Чуваме ли се обаче, че аз зациклям? По обед вече е топло, те са изпотени, играят. Въобще е много така компрометиращ сезон е. И когато настъпи стресова ситуация, имунната система на детето пада. И тук знаете, че много често говорим за тройката за имунитет. Аз обаче от един известен период от време съм си направила една моя тройка за имунитет, която всъщност не е много тройка, ми направо си е четворка. И ще ви кажа защо. И така някакси във времето тя ми се затвърди с излизането на ученическия пакет.
Тройката за имунитет, за тези, които не знаят, ако има такива, всъщност са омегите, зелената енергия и коластрата. Аз обаче винаги съм предпочитала за по-болнави деца, за деца, които имат ето такъв фактор, в който биха могли да боледуват повече от обичайното заради някакъв стрес, морската енергия пред зелената енергия. За мен лично морската енергия е много по-силна. И както доктор Найденов така е споделял в периода на ковидно време, той много препоръчваше морската енергия заради противовъзпалителното действие, а именно това, че в състава си морската енергия съдържа водораслото келп, което е изключително богат източник на йод. Може би точно тогава аз наблюдавах по себе си и по екипа, ние започнахме да опознаваме по един нов начин морската енергия и нейното силно противовъзпалително действие. Хубавото на морската енергия е, че тя работи на физическо ниво, че прекрасно може да до някаква степен припокрие функцията на зелената енергия, но пак казвам, за мен това е тежката артилерия за боледуващи дечица. Отново изключително богата на Б-комплекс, отново изключително богата на останали минерали и витамини, които действат на клетъчно ниво. Всъщност, ролята на водораслите, на морската енергия, на зелената енергия, на всички тези зеленийки, които имаме ние в асортимента си в Aquasource, е да подкрепя активната имунна система. Какво ще рече активната имунна система? Да дадеш подходящия ресурс на тялото, за да може той да оформи една стабилна лична имунна система, която да може адекватно да реагира при каквито и да било външни обстоятелства и провокации. Което ще рече, ако вие погълните някаква бактерия, нещо развалено или нещо, което не е окей за храносмилателната ви система, било то с повръщане, било то с диария, било то с каквото и да било, тялото се стреми максимално бързо да го изкара от организма. Когато погълне някакъв алерген, било то с кихане, било то с кашлица, тялото да разпознае, че това нещо не е окей за теб и да го изведе навън. Когато погълнеш патоген, тялото да разбере, че има един вредител в организма и когато е необходимо да изтегли кръвта от крайниците, да се повиши телесната температура, да изгори въпросния патоген, да задържи температурата колкото е необходимо, след което съответно да ни нали, знаете как се изпотяваме, като имаме температура и съответно кръвта отново да се върне в кръвоносните съдове на крайниците, да спре това втрисане и всъщност температурата е паднала. Много често, искам да спомена нещо, много често ние правим грешката, когато видим, че детето ни вдига температура. И не говоря за температура 39+. Много майки в страха си още при 37,6, при 38 бързат да дават норофен, панадол и всякакъв такъв тип температура понижаващи с идеята чакай да го пресеча. Но всъщност това е най-голямата грешка, която един родител може да направи, защото точно когато активната имунна система реагира, вие пресичате повишаването на температурата в действителност, вие си давате спокойствието, че детето ви вече няма температура и ще спите спокойно, но този патоген остава. И ако след вдигането на температурата детето още на следващия ден е възстановено, то всъщност когато пресечете този процес, детето ви боледува по една, по 2 седмици. И много е илюзорно това, когато кажете, моето дете е здраво, вече не вдига температура. Всъщност, има ли един дълъг период от време, в който детето ви при никакви обстоятелства не вдига температура, обаче вечно е болнаво, сополиво, кашлящо, това е признак за много изтощена имунна система, за липса на активна имунна система и защита и просто то улавя и събира абсолютно всичко, което е покрай него, но не може да реагира адекватно. И отсъствието на температура тогава, когато е необходима, е признак за срив, а не повод за гордост за това, че детето ви не боледува. Единият компонент е морската енергия, която ще даде енергията, която ще подпомогне възстановяването, която ще даде целият ресурс, подходящ за нашия организъм в точно един такъв момент. Втория компонент са, в моя случай аз предпочитам течното злато, нещо, което подсигурява целият спектър от есенциални масни киселини, които са изключително ценни
по принцип за правилното развитие и на мозъка, и на целият организъм в нашето тяло, на всяка една клетка, на нашата носоглътка, на нашите лигавици, на нашите черва, на нашето зрение, на нашата кожа. Абсолютно всяка една клетчица от нашия организъм има нужда от есенциалните масни киселини. И в подкрепа, добавяйки витамин D, ние сме много по-защитени от алергични прояви, ние сме много по-защитени от срив в имунната система. Ние даваме и един много ценен ресурс на нашите деца по отношение на опорно-двигателния апарат, точно тогава, когато те имат криза на растежа. И то витамин D е много важно и за зъбките, и за мускулите, и за костите, и за нервната система, и за имунната система, и за още редица други неща. Третия компонент е коластрата, пасивността на имунитет, която често от майките се бърка като употреба на имуностимулатор. Нашата коластра не е имуностимулатор. Тя не е една патерица за здраве, в която докато я даваш, детето ти е добре, когато я спреш, детето ти става зависимо от нея или пък започва да боледува, или пък много често хората смятат, че децата, които ползват коластра, заради това, че имуностимулант, може би ще започват да трупат наднормено тегло, по начина по който, примерно, трупат, когато пият съностол и всякакъв такъв тип сиропи, които са за имунната система, пълни с оцветители, консерванти, подсладители и така нататък. Коластрата е нашето първо майчино мляко. Първо, никой не може да напълне от консумация на коластра. Ако детето ви е било, каквато е вероятността детето ви да е с наднормено тегло от коластра, е почти нулева на фона на консумацията на адаптирано мляко. Колкото може да напълне като бебе, когато яде основно и само коластра, толкова може да напълне и като възрастен. Другата причина да опровергаем този факт е факта, че коластрата е храна за мускулатурата. А знаете, че когато мускул е нахранен и когато е стимулиран и когато е активен, защото децата на тази възраст са активни, те са постоянно в движение, той по-скоро яде в кавички мъзнини. И съответно ние не можем да трупаме излишна маса. Ако детето ви по някаква причина е с наднормено тегло, то вече е по-скоро хранителни навици, които има вредни консумация на вредни храни. Но какво е ценното при приема на коластрата? Това, че тя също се играе ролята на имуномодулатор. Тя осигурява една пасивна защита на нашия организъм. Вместо да слагаме противогрипни ваксини, вместо да даваме инфуциди и някакви други неща, всъщност ние даваме коластра, в която има антитела срещу много широк спектър от вируси и бактерии, има имуноглобулини. Отделно с това е една протекция, в която може да сте спокойни, че когато детето ви потребява коластрата, то е една идея по-защитено от всички бацили, които ще срещне в затворена среда, бидейки в една стая 30 и кусур деца. Второто, което е вътре, има изключително много растежни фактори. Тези растежни фактори са важни за мускулатурата, за костите, за лигавиците, за изграждането на тъканта, за епителната тъкан, за пориозността. Както омегите, така и растежните фактори са ключов елемент за здравето на лигавицата. Съответно, от здравето на лигавицата зависи дали ние ще допуснем този патоген да навлезне в кръвопотока, в нашия организъм, дали ще ни разболее или напротив ще излезне през отделителната система и ние няма да се разболеем от това, което сме вдишали. Защото много сме, вярвам всички на едно мнение, далече от идеята, че ние можем да се защитим от околната среда. В нашата градина има рейнбоу, който непрестанно циркулира въздуха. Може да проветрявате, може да правите каквото искате. Може да има всякакви ритуали, пречистващи, озонатори и така нататък. Обаче, когато едно сополиво дете кихне в лицето на вашето, няма абсолютно никакво значение какво се е случило оттам насетне. Именно и поради тази причина виждате, че едно детенце като се разболее от варицела, рано или късно цялата група се извъртява. И с рейнбоу, и с проветряване или не, просто не става. Тъй, че качеството на лигавиците е изключително важно. И нещото, което аз добавям като един допълнителен акцент е течната афа. Именно отново поради това, което вече споменах за родителите. В нея има и С, което е важно за
начина, по който ще реагираме на стрес, и е антиоксидант, и е подкрепа за психиката. Сутрин мозъка, вечер плодова, имаме си коластра, имаме си омеги, спрямо възрастта, можем да си ги дозираме по различен начин и съответно да постигнем много добър резултат. В последствие във времето фирма Aquasol спуснаха един наистина много готин ученически пакет. Той горе-долу съдържа много сходни съставки на това, което до момента ви разказах, просто са подбрани в различен тип продукти. Вътре имаме морска енергия, една малка опаковка, имаме витамин D, имаме витамин С, имаме и омеги. Просто това, което до момента ви разказах, витамин D го имаше в течното злато, а не в есенциалните масни киселини, С го имаше в течната афа, малко по-различна формулировка, което не го прави в никой случай грешен, дори напротив, много удобен, много икономичен, имаш по-богат асортимент от продукти, можеш да реагираш в дадени ситуации, добавиш една, примерно, коластричка, за да е здраво детенце и да си имаш под ръка и общо взето си прикрил всички физически необходимости на твоето дете. Аз обичам вкъщи винаги да имам куркума и супер антиоксидант. Това са нещата, с които мога да реагирам при вече настъпила ситуация и както се казва да пресеча, ама не да пресеча с нурофен, да пресеча с естествен източник. Разбира се, вкарвам и много други продукти, но ако говорим за някаква здравословна база, чисто бюджетна по-скоро, бих казала, че това е много удачен пакет, който човек може да си вземе и да му стигне съвсем спокойно за дълъг период от време, предвид, че дозите профилактичните за малките деца са много достъпни. Много е важно ние да започнем ранна профилактика, а не да започнем да даваме продуктите, когато детето вече е болно, когато вече трябва да боравим с високи дози, когато вече излиза доста небюджетно. Когато ние правим профилактика и тя е регулярна, на нас ни излиза изключително ефтино достъпно, защото за мънички дечица понякога дори една капсулка е напълно достатъчна. И нещо друго, на което искам да обърна внимание по отношение на физическото здраве. Много често, всъщност преди, сега вече не ми се случва често, но вярвам, че се случва все на някой от вас и затова искам да го отворя като въпрос. Много често майките дават продукти с цел профилактика от, примерно, есента до пролета и след това казват, лятно време ще направя почивка. Сигурно сте го чували. Обаче искам да ви обясня какво се случва с тялото и после вие ще прецените дали тази почивка е удачна или е адекватна. Вие давате наистина един адекватен ресурс на детето си в период, в който то е компрометирано, което е прекрасно. И се убеждавате как във времето детето ви спира да боледува, ходи си постоянно на ясла, на детска градина, вие се успокоявате и разбира се, и аз също съм родител, също имам две деца, настъпва летния сезон, деня става дълъг, разходки големи, почивки много, разходи много. Не знам, хората казват, че зимата имат повече разходи заради големите сметки. Аз лично лятото имам повече разходи заради пътешествията, излизане, хапване навън. Едно е да сготвиш една тенджера с манджа и да ядете вкъщи, едно е всяка вечер да сте навън. И съответно първото нещо, от което урязваме бюджета с супер храните, хранителните добавки и някакъв такъв тип разходи, които са обвързани с здравето и боледуването, защото обикновено лятото децата не боледуват. Което не, че не е така, но действително се по-малко. Има респираторни вирусчета, има чревни вирусчета, давате по някой друг пробиотик и детето е добре. То е калено, било е на море, било е на Балкан, въздуха е подействал, водата е подействала, всичко е прекрасно. Обаче, целият този ресурс, който вие сте натрупали в тялото на организма, през този 3-месечен период се изчерпва. И всъщност детето започва с един, не нула, един минус. Точно в летния сезон детето има физическа активност 2 пъти повече, отколкото е през зимата. Защото когато вземете в 5:30 детето от ясла или от детска градина, вие не излизате отвънка на площадката, а бързате да се приберете. Ще му хвърлите един пъзел на пода, ще му хвърлите някоя друга играчка, ще му прочетете една приказка. Обаче, лятно време се прибираме в 10 часа понякога. И съответно това дете от 5 до 10 има 5 часа физическа активност, която яде ресурс, която изисква енергия.
Още повече, аз съдейки по моите деца, а пък вярвам, че те не са нещо по-различно от другите деца, лятото е кризата, в която децата ни израстват. Има пик на растеж. Моите деца лятото израстват и като номер на обувка, и като ръст. Съответно, за да израсне това дете, на него му трябва нещо. То не, че не яде през този период. Друг е въпроса какво яде и колко време са навънка и какви бокуци купуват, но на него му трябва нещо, за да израсне. И в много от случаите това нещо се изчерпва, се извлича от запасите в организма. От костите, най-често. Затова децата ни, когато тръгнат да растат, имат растежни болки и започват да ги болят коленцата, започват да ги болят гори бедрата, започват да получават крампи, защото започва да се изчерпя организма. Правим един 3-месечен, как да кажа, луфт, в който ние не подкрепяме организма на детето и го пускаме на есен. Дори да въведете първа прием на продукти, това ще е все едно, че сте посипали с вълшебен прашец и чакате нещо да се случи, защото това тяло вече е на минусово ниво. Това тяло е с дефицит. Лекарите не случайно казват, имунитета за есента и за зимата се гради през лятото. И това е нещото, което ние допускаме често като грешка. Това е нещо, което ние трябва да направим. Не е необходимо да поддържате високи дози. Не е необходимо да давате широк спектър от продукти, но оставете базови 1, 2, 3 продукта в ниски профилактични дози, като един критичен минимум, който да поддържа потребностите на нашето тяло. Защото това, че навън е светло, топло и на нас ни е приятна компанията и има слънце, което да, дава ни витамин D, нашето тяло не е спряло да функционира и да има потребността от нутриенти, за да съществува правилно. И предвид, че ние имаме що годе хранителни навици едни и същи през всички сезони, защото ние вече не се храним сезонно. Ние имаме изобилието на различни по тип храни в на супермаркетите. И ако някога ние сме консумирали единствено и само трошия през есенно-зимния сезон, сега ядем и марули, и айсберг, и краставици, и домати. И съответно вече няма този тип сезонно хранене. Може да има до някаква степен, но не е основно. И всъщност ние горе-долу поддържаме един и същи стил на хранене, което задължително обещава един и същи вид дефицити в нашия организъм. Това е един критичен минимум, който може да поддържаме, за да може тялото да не се износва и да е така в една добра форма за настъпващия есенно-зимен период. Разбира се, има комбинации, които са по-подходящи за лятото, такива, които са по-подходящи за есента и за зимата, но трябва да има някаква база, върху която да се стъпва, защото после детето започва да боледува. И много хора казват след един такъв преминат цикъл: ето, спрях продуктите и детето ми започна отново да боледува. То стана зависимо към тях. Не е станало зависимо към тях, защото пак се връщам на това, с което започнах. Това не са имуностимуланти, но тялото е изчерпано и съответно то реагира и съответно е много по-лесно би могло да бъде провокирано. И искам да засегна и емоционалния аспект. Знаете и мисля, че повечето от вас, които виждам, са чували, знаят, някои от вас и работят, и ползват, и препоръчват Баховата терапия. За мен тя е изключително ценна основа, която е в така ключа за едно стабилно и психическо, и физическо здраве. Както вече споменах, децата се притесняват от новата адаптация, която трябва да преживеят. Трябва да станат по-гъвкави, трябва да станат по-комуникативни. Не трябва да се отключва в съзнанието на детето идеята, че то ще бъде изоставено. Не трябва да влиза в ролята на жертва и да се тръжка, и да реве, и да изпада в агресия, да изпада в истерии, да изпада в някакви шокови ситуации. Не трябва да има нездравословната скаченост между майката и детето. Трябва да има едно здравословно откъсване помежду им. Не трябва да го има тревожността. Точно това е много подходящ момент за отключване на вредни навици, като гризане на ногти, нощно напикаване, сънуване на кошмари и всякакъв такъв тип
неприятни състояния, които се срещат при децата. От друга страна, майката по същия начин е свръхтревожна за нейното дете, свръх обсебваща понякога, неадекватно реагира в дадени състояния. И тук и двамата трябва да бъдат подкрепени адекватно, за да може емоциите да бъдат стабилни и да имаме едно здравословно въвеждане в новия етап от живота на двамата. Защото тръгването на детската градина е нов етап от живота и на двамата, не само на детето. Променя се житие и битие и на родителя, и на детето. Тъй, че това са основните неща, към които мисля, че можем да се обърнем. Rescue Remedy е едно от нещата, които аз лично смятам, че е добре да има дори в чантата на детето. Изключвам веднага ясла и детска градина, защото там няма кой да се занимава да капе Rescue Remedy в устата на децата. По-скоро говоря за периода на училищна възраст на детето. Защото децата са изключително емоционални, децата се преживяват изключително много и всяка една стресова ситуация, когато ви се обади, започне да ви се оплаква и има даден казус или ситуация, стрес от изпитване, вълнение от предстоящо изпитване или каквото и да било, скарване, спор, сбиване, не дай си Боже. Хубаво е да има едно Rescue Remedy в чантата, за да може да го подсетите и то да може да реагира буквално на момента. Същото важи и за родителя и съответно винаги има индивидуални комбинации, които могат да бъдат подкрепа за индивидуалния темперамент и емоционално състояние и на двамата. Да, много е важно да вникнем в емоционалното състояние на възрастния и на детето. Много е важно да подготвим тялото адекватно физически и е много важно да приемем, пак казвам, да има приемане, да има търпение и да няма съпротива в това, защото това е просто един цикъл, който ще премине. Той така или иначе ще дойде и така или иначе ще премине. Въпросът е ние да не останем с неприятни чувства и да задълбаваме и да драматизираме и да зацикляме в този цикъл, а да му се наслаждаваме максимално много. Аз лично съм от родителите, които децата ми са посещавали и двете ясла. Аз съм изключително динамична личност и първо, поради моите лични потребности да имам социални контакти, да имам принос, да съм активна, ако щете, от финансова нужда и гледна точка. Имало е много фактори в моя живот, които са ме принудили доброволно или доброзорно да пусна и двете си деца на ясла. Някои хора са против, други са за. За мен лично аз се стремя за решенията в живота си да търся позитивните страни. Позитивните страни са в това, че децата стават гъвкави, адаптивни, комуникативни, учат се на навици, които не винаги ние, родителите, се умяваме да им даваме. И там също се изгражда до голяма степен така за мен лично добра ценностна система. Може старото поколение да е малко по-различно от нас, по-младите, но те също дават много стойност на нашите деца. Още повече, че самият факт, че на повечето от нас родителите ни са активно работещи и децата ни нямат достатъчен контакт с нашите родители, с бабите и дядовците, за разлика от едно време, когато аз съм била в детска градина, такива са били условията, такава е била средата. В повечето къщи имаше по една баба, която да е винаги на разположение, от която детето е имало много добро взаимодействие. Сега вече тези баби са неналични по една или друга причина. И всъщност дори този контакт, който си имат с лелите, както им казват в детската градина, е много ползотворен за тях. Вижда се страничната гледна точка на едно друго поколение, което колкото и минуси да има, толкова и позитиви има, защото и ние имаме много минуси и много позитиви. Тъй, че това взаимодействие и на нас с тези хора, и на децата с тези хора, ако решим да погледнем през хубавата страна, което всъщност е единственият начин да живеем в мир и синхрон с себе си, може да бъде много голям благодат за всички ни. Да, това съм наблюдавала аз при моите деца. Моите деца са били на ясла, както казах, били са на детска градина, единият е бил първи клас, още повече, че аз абсолютно осъзнато записах Мартин в училище, което е от първи до четвърти, след това е бил от четвърти до седми и сега е кандидатствал след седми. След толкова промени, това дете няма абсолютно никакъв проблем да се явява на изпит
да сменя средата, да сменя обстановката, да сменя преподавателите и това не му създава стрес. Но през целият този период, от 7 години назад времето, защото до преди 7 години не съм познавала аквасос, не съм боравила с бахова терапия. Аз виждам, въпреки всичко, голяма разлика между поведението на големия ми син и поведението на малкия ми син. Тъй, че а, надявам се, че тази информация ви е била ценна. Дали сте за, чудесно, ако не сте, също е чудесно, но няма нищо лошо в това да а, имаме тази информация и този ресурс, защото не се знае на кой от нашето семейство или на наши близки би могла да послужи. Аз много ще се радвам, ако има сред вас хора, чието деца или пък внучета от съвсем начален етап на пускане на детска градина и ясла са си взаимодействали с продуктите или имате някакъв опит преди и след, за да дадете вашия така, път, през който сте минали и впечатления, защото пък може да е ценен и за някой друг. Тъй, че оставям микрофоните а, отворени, който иска да си ги включва и може и въпроси да задавате, може мнение да изказвате, може опитност да дадете. Много ще се радвам да ви чуя. Пък и да пие на малко вода, че направо сам изтощих да говоря. Има ли Аз нещо? бих попитала, Да, Славче, разбира се. примерно при разболяване на година и половина дете, нали, то нашия е малък, така както чувам, нали, мама да казва, записват, започва, нали, записванията да, в Стара Загора за ясла. Нали, все още е малък на година и 2 месеца, но горе-долу да съм подготвена с една дума за морската енергия. Когато е болно детето, нали, на година и половина, доколко капсули може да се дава на ден? От една страна, нали, тя е супер храна, но пък, извинявам се, тя е супер храна, но все пак не може да се дават капсулите, както коласата и зелената. Все пак, нали, там съм някакси по-резервирана към нея, докато моята дъщеря на денето, може би на 2-3 години, смело е давала морска енергия, примерно 4 капсули, горе-долу там. М, Повече не. Но пък когато детето е на година и половина, там може би до 3 ли, до 2 ли, нямам идея. По-скоро може да се наблегне на афта, зелената, коластрата. Там вече съм смела, Да. мога да кажа. Изключително е от значение това дали детето отрано е захранено с нашите продукти, защото ако до сега детето не е приемало и му увеличиш дозата на мозката, Е, всъщност неволно ще предизвикаш детоксикиращ ефект, който не че е лош за тялото. Ти това трябва да го изкараш от организма, но повечето майки се шашкат. Някоя пъпчица, нещо ще излезне, ще се... Знаеш как реагира едно дете. мгм, В мгм. случай ти можеш да вдигаш на не повече от 2-3 капсули морската енергия, просто да съчетаеш и да подпомогнеш с друго. Да сложиш Да, повече да. зеленка, да сложиш повече плодова. В началото и аз много се притеснявах от морската, защото така това, което се коментираше, беше, че тя е толкова силна, ма толкова може да направи нещо. И когато моите деца са били толкова малки, действително аз съм слагала примерно в кисело млекце, една куркума, две морски, плодове, правила съм едни миксове, дето не мога да ти дам конкретна рецепта. От този тип, Да, каквото да. имам, това давам. Но мисля, че във вашия случай 3 капсулки са напълно достатъчни. Да, благодаря. Комбинация с нещо друго. Коластрата е това, което аз винаги засилвам в повече. Зелена енергия можеш да слагаш, но като цяло не дей да мислиш за боледуване още от преди детето да се е Не, разболява. не, аз само така, нека да съм подготвена. Ако ме попитат, поне да знам какво да кажа. Въпреки, че ние вече имаме горе-долу от другата страна. Така че, нали, това ти казвам, че О, Галина е много по-смела в това. Тя много рано, може би денето беше на 3 години или колко, смело даваше и куркума.
Та и мака е давала за температура, така че Няма проблем, да. А нагоре-долу така да съм подготвена. другото нещо, Да, което се опитах благодаря. по време на срещата да кажа, е, че за мен е много ефективно, предвид, че дечицата, пак казвам, вдишват много неща. М. Е да се капват омеги в нослето и да се стича по гърлото. Така всъщност правим една много адекватна профилактика на носоглътката, на гърленцето и то може да бъде превантивно, не е нужно детето да има храна. Но по-скоро идеята е с профилактична цел, може съвсем спокойно да се накапва. Аз бих добавила нещо, Мгм. въпреки че Moonrise си е наш крем, нали, за женско здраве. Наскоро никога не са ме болели ушите. Нали, все пак то към децата какво пречи? Нали, то е външно, не го гълтаме с една дума. Тук, където е меката част на ухото, точно тук си намазах лекичко и честно казвам, да не кажа веднагически, но примерно за половин час отихна болката. Другото сливиците тук може да се маже. Абе, където Да, да. външно ли е Много навсякъде. от нашия екип Даже сме да, пробвали това да Генка беше мажеш. паднала от един стол, така доста се чукна на главата отзад. Да, мажа смело. Що ме външно не пече. Пък Да, и да, вътрешно, да. Не, абсолютно. за крема вътрешно не. Имах предвид за други неща. Да, да. Та така, много благодаря за Няма защо, Славче. среща и защо. И аз Да. ти благодаря, да. Общо взето, по-скоро не, че не може да се реагира с продуктите в дадена ситуация, напротив, всички знаем и го правим, но когато имаме тази адекватна профилактика, много често въобще не се налага да трябва да реагираме. Което всъщност за мен е най-важното. Какво правят повечето родители? Не правят профилактика, децата им се разболяват, оттам се тръгва лекари, антибиотици, тогава се включват пробиотици, включват се витамини, включват се минерали и така нататък. Позакрепи се детето, след това всичко се спира и този цикъл се повтаря. Влизаме в порочен кръг, порочен кръг, порочен кръг. Всъщност, много често се случва детето да боледува по 2, по 3, по 4 пъти в месеца, което е много голям ресурс и още повече е много голям стрес. И още повече. Да, че питай, Душко, и още повече а, проблем се създава за работната среда на въпросния родител, който трябва да отсъства, притеснява се дали няма да загуби работата си и така, и така, и така, и така, което е изключително неприятно. А, този целият ресурс може да бъде наполовина по-малък като бюджет, обръщайки се в една профилактика и да ти спести стреса, напрежението и отсъствието от работната среда. Пламче, питай, Душко. Здравейте! Аз изпуснах малко от началото на срещата, но всъщност това, което разбрах горе-долу, само да ми кажете така ли или не, понеже и аз имам деца, които ходят на градина. Дария е в първа група. Морска енергия, коластра, антиоксидант и афа, течна афа. Тоест, всъщност, не, витамин С, коластра и афа и морска. Това е като превенция. Дари, изчакай. Като превенция, за да може да ходят на градинка редовно и да не отсъстват и съответно ние да може да си работим. Да, аз това, което антиоксиданта по-скоро при нужда. Този ученическия пакет включва омеги, включва мозъка, включва Д, включва С, може да се добави и коластра. Или пък аз си бях направила преди да излезе този ученически пакет, моята си комбинация морска, течно злато, което всъщност е омеги и витамин Д, течната афа, което всъщност е афа и С, и коластрата. И то горе-долу говорим за нещо доста сходно, на което Мгм. както му приляга. Има хора, които имат едни предпочитания. Най-хубавото е, че при нашите супер храни грешно няма. Ти не можеш да объркаш. Примерно, ако повече симпатизираш на зелената енергия, винаги е добре дошла. Ще дадеш една капсула повече, за да я направиш равностойна на морската енергия. И пак няма да объркаш. Дори да даваш само афа, пак е едно добро отношение. Просто стремейки се към профилактика, пак казвам, ти можеш по много начини да поддържаш организма. И мисля, че ти се справяш много добре. Ти от
така доста време даваш на децата продукти, всъщност те вече не боледуват, доколкото знам. Ти сама си казвала, че Да, организмите се Дарито. възприемат и така нататък, включваш повече коластричка. Да. Да, така е. Дарито от март до сега наистина един ден не е отсъствала. Един ден отсъстваше поради някакво запушване на носа и аз се бях спряла, нали, да не се разболей. Само един ден не отсъства. Обаче тело е по-болнав. Той вече е Саша ученик. Ми се иска него да стабилизирам, предвид, че ще науча ще да не изпуска материал и предвид, че има автоимунен артрит и, нали, съответно там, нали, специфично да, нали, всичко да се е окей в норми, по същото време да не боледува. Сега примерно бяхме на една почивка и там беше хладно и съответно той от хладния въздух настина, запуши му се носа, съответно почна да киха, да бриха, имах някакви коластри, слава богу, защото си бях забрела в коластрата. Имах просто смесени там при някакви куркума и го наблъсках там с 2-3 куркуми, 5-6 коластри, малко витамин С, каквото имах в себе си и няколко антиоксиданта, но той прибрахме се днеска и все още го усещам, че носа му е такъв един запушен, носово говори и отделно от това киха кашля Остави леко, до в смисъл. понеделник. Просто си го остави до понеделник и така го подкрепи по-стабилно. И ще се оправи, ще е пушка. В такива моменти м, просто почивка. Между другото, рескюто в моменти, в които децата боледуват, действа много добре също. Защото м. организма е в шок. Не, че психиката на детето е в шок. Организма е в шок и може винаги да се капва и от него. А Имайте директно в устата ли Rescue Remedy предвид. или във вода? И във вода, и в устата няма проблем. То е Добре, много благодаря. универсално, много е хубаво. Тъй, че винаги е добре дошло. Можеш и пак омеги в нослето да капваш, за да му се стече тук по носоглътката отзад към гърленцето, каза, че гърлото го боли. Пак ще го облегчи много. Той куркумата се уважава по М, линия на другия м. проблем. Тя е с много силно противовъзпалително действие. Добре, само извинявай, колко капки трябва да капя в носа? Не съм пробвала По омеги. една капчета да капнеш напълно достатъчно е. Добре, благодаря. Една-две, колкото падне. Не може да го предозираш. Ами супер, много ви благодаря. Ако няма други въпроси, надявам се да не става по-дълго, да не става досадно, че стана един час. Много ви благодаря за вниманието, за включването, за това, че в последния момент реагирахте на моето така въодушевление да направим зум след един час. Буквално. Надявам се да имате хубав остатък от лятото. Надявам се всичките дечица, внучета, дечица, близки, познати, живички и здравички на есен с песен, кой на училище, кой на ясла, кой на детска градина, някой сме и на университет. Наслаждавайте се на този период. Всъщност това е периода, в който ние най-много стрес имаме от взаимодействието с децата ни, а после най-много ще ги търсим като пораснат и като спрат да натърсят. И тогава няма да има хреми, сополи и така нататък, ама има много други неща, които, за съжаление, са по-неприятни и по-тревожни. Тъй, че бъдете здрави и ще се виждаме доскоро. Като пак ми дойде някакъв такъв тема на ум, ще ви споделя и ще ви пусна линк. До скоро. Хубава вечер.